Skyland. Това е Skyland. Но малко снимам, което трябва да го направиш по-голямо. Тук трябва да направиш къщи и такива. Значи аз скоро няма да ги правя. Сега тук си... Това е така. Може би със скоро може да стана малко на геймот да ми трябва да ви защитя. Които... Първо, киска, брадва и меч. Така. Добре. Сега. Тук ми трябва чест. Един малък чест, ако да успея да се намеря, трябва още едно. Вие може да се рушите с Skyland, само че моля ви, не рушете, защото по-скоро трябва да ги или може да оголемявате къщите, може да ги тръщите, но аз не бих го направил. Какво още може? Може да станете на GameMode 1, има забор. На GameMode 1 може да правите с броня. Може да си вземате материали. Максимум може да си вземате голд. Нищо. Голд или айрон или камък. Нищо. Или по-жена. Аз трябва да ги може да направя голден неща. Лича слаба, сега искам да запуша, но с какво да запуша, с какво да запуша. Това не да работи. Тайм. Сега да видим само един чест как се прави. Често тук. Така. Почвам нещата. На GameMode можете да правите. Кефа на GameMode е, че да, разбирате, може да правя такова. Skyland, аз съм го създавал. Дори Вената е да игра на Skyland, Shadowfix, никой не е играл. Трябва да си напишем GameMode 1. Ето.
мисля, че аз бих сега направил царство, не виждам царство. Опа, семето. Опа, пак семето. Добре. Ще направя малка за по-добре. Ще направя къща. Камък. Добре, тук почвам. Ще малка. По-голяма стъд. Това е хубавото си геймота колко. Геймота, аз освен това ще направим голдбоя, както разбрахте. Защото голдбоята гледах на едно клипче, ако обичате, ще всичко на такова Infinity 1. Само такова. Бузата, че забравих как се казах. Само него и тантата Infinity 1 и го слагате. То няма как да го опа. И като го сложите и гледах как са били също някакъв диаманти на него. Как искате според мен, ще е по-добре да е с еднакво, не с различни. Но ако искате, пишете в коментарите, мога да го направя. Чакай да си легна, защото не мога. Ей такова нещо. Неколко се къщите. Но според вас ще е по-добре така, ако нещо ви харесва, ще го направя с както ви искате. И да. И така нещо, сега почва да се прави само да направи това. И почва втория. Но вторият не знам как да го направя. С един ли кавик или с същия. Той ще е. И си направя отделна стаечка за отваряне. Как да се прави кой може. Така да се прави да се прави. Дано да ви харесва, после ви правя. Ако се чуете, че няма прозорци, после се правя, защото да побързаш. Вижте, бързо го направих, така леко по-бързки да направих. Опа, събавих това. И така и сега само последно това затварите. И тук да бъде. И тук да кажа да направя. И да